Здравейте, приятели! Аз съм Андрея Иванова и днес, както ви обещах, ще направя джамбо хол. И да, нека да започваме. Първото нещо, което искам да ви покажа, са тези обвивки за учебници. Взела съм си 3 пакета, вътре са 10. Така, взела съм си ето такива етикети и ето такива етикети. Съжалявам, че се чува шум, просто съм навън. Така, взех си ето тези лищенца, на които да си записвам важните неща, тестове и такива. Взела съм си ето този коректор, който е 24 метра за 1,50 лв. Тази ножичка, гумичките ми, които са много сладки, моливите ми заедно с острилка и гумичка. Така. Ето тези лепила, които са 2. Всичко е от Jumbo, искам да кажа. Ето тези маркери, които са на Bic и съм много доволна от тях. Така, ето тази кутийка, която да си държа малките неща, тя ми е компактна. Така, ето това тефтерче, което е много сладко. Тези мокри кърпички. И да ви кажа, не съм си взела химикалки и такива неща. Ще си ги взема от книжарниците в нашия град, защото в Jumbo не ми харесват. Така, започваме с тетрадките. Искам да кажа, че 2 малки тетрадки и 4 големи са от Lidl. Сега ще ви покажа тези, които са от Lidl. Ето тази, която е от Lidl. Ето тази. И тук вече започват от Jumbo. Взела съм си 2 такива. Няма да казвам коя по кой предмет е. Ето тези 2. Тези 2. Тази. И тази. Ето тази, като се отвори. Ето така. Следващите тетрадки сега ще ви покажа тези, които са от Lidl. Ето тази от Lidl. Тази и тази. И мисля, че са това. Да, 3 тетрадки. Следва ето тези тетрадки, които са пак от Jumbo. Повечето съм си взела по 2 еднакви. Тези 2. Тези 2 много не ми харесват, но си ги взех, защото са дебели с хубава корица. Ето тази, която ми е една от любимите, Almost Famous, почти известен. Така, ето тази, т.е. те са 2. Така, ето тази, която е на кикщита. Тази, те са 2. И ето тази. Така, това бяха всички неща, които съм си взела за училище. Раницата ми ще е от миналата година или ще вземем по-нататък, не знам. Така, надявам се клипчето, че ви е харесало. Ако е така, можете да дадете thumbs up, да се абонирате за мен. И да, чао! Кажете здрасти. Здрасти.